Здравейте всички, като ме гледате, аз съм BG Gamer и това е първи епизод от поредицата Go от Minecraft. Вие искам да стрих светът миналия свят и затова това ще е първи епизод, окончателно това ще е първи епизод за Go от Minecraft. И въжи с условие, ще към 50 епизода може би. Преди минути направих този свят и видях, че тук има село. Видях също, че има и пустинно, пустинни кули. И реших тук да снимам вече новите клипове, защото да прилича долу като миналия свят. Не съм разглеждал селото и нека сега да го разгледам. Първо да се намерим къща всъщност. Тук има някаква, сега не става. Тук. Или тук. Да, там ще бъде. И това ще е моята къща. Сега отиваме за дърва. Мисля, че се спавнах на хубаво място. И всички го знаят. Това. Но не бях направил кой знае какви неща всъщност в миналия свят. Всъщност забравих да разгледам онзи свят. Ние онзи свята ми е пустинни кули. Първо обаче да направим крафтинг тейбъл, кирка. Ето виждате, нещо съм направил. Дори казва, че съм достигнал строителство. Така. Сега отиваме към пустинната кула. Да видим обаче тук морков да се моркови случая. И сега отиваме да разгледаме какво неща има. Извинете, но съм малко болен и затова може би не се чува много. Ето тук ще вляза. Скачвам. Тук има щиенци. И за всички хора, които не знаят, никога не щупвайте синята плочка, синята глина, защото там винаги има плочка, която пред него има TNT и те взривява. И да видим неща има. Магиосна книга и 5 злато страхотно начало започваме. 6 злато. Колко? Вау, доста злато събрахме. Доста добър старт. И емералд, смарагд, както искате го наречете. Емералд на английски. И ще вземем някой чест. И тената също вземем. Не знам дали се вижда добре. Съжалявам, ако не се вижда добре. Страхотно начало на поредицата Go от Minecraft.
Съжалявам за тези, които харесваха новата поредица, които сигурно са, защото бяха написали доста хора, че харесват клиповете ми. Това не съм се го измислил, наистина беше така. Опа. Омага. Отново първите ми клипове ще са с 10 минути. Добре, следващия път ще оберем тези неща. Сега отиваме към селото. Така. И отново обаче в този свят нямаше пекарна. Всъщност не се знае, не съм го разгледал много добре. Всъщност... Вече си имам и ножица. Да. Става са легло. Махаме тая маска, защото не се вижда добре. С тази типна маска може и мидерландите ще виждат, когато ги гледаш, че те, от тези, които не знаят, ще научат малко от мен. И сега отвъм към къщата. Да направим легло и да направим първата нощувка в нов Майнкрафт. Така. Младенца. Всъщност често трябва да се направя, за да ме убият, ако ме убият случайно някакви гадове. Доста добре неща спечелих. Взех. Това беше ефективността на тая книга, и аз не се сещам. Не съм играл Майнкрафт от данна, може би 2 седмици. Абе, откакто снимах последния епизод на от Майнкрафт не съм играл вече. И не знам какво правя. Чуваме да разгледаме света наоколо. И да сеем нормално дърво, за да направим втория етаж на къщата. И след малко трябва да спрем епизод, което е това. Взем малко sugar beets. И така, време е вече да спирам.
Така че сега ще ви изпратя. Не, няма да сме малко с оръжие. И аре, бай, това беше от мен. Аз съм BG Gamer. Абонирайте се за канала ми и харесайте